Иване, още ли не си изпълнил седмичната мисия? Че как да не съм? Изпил съм 10 литра ракия, ма. А буклука изхвърли ли го? Забравих. Сега ще следват санкции. Май стига ми се прави на Big Brother. Аз се успокой малко. Сега, задето ми говориш така, искам да отидеш и веднага да си обръснеш мустака. Тогава ще бъдеш изгонен от къщата. Ми казва тя аз какво да правя. От 20 години не съм се бръснал, тръгнала сега се бръсна. Да, ще се обръсна. Знаеш кога се обръсна? От 20 години не съм си махал мустака. От 20 години не съм се бръснал. Ще ми казва тя аз да се бръсна. Коя си ти, ма? Се бръснала друг път. Ще ми казва тя аз какво да правя. От 20 години не съм се бръснал. Се обръсна ли? От 20 години не съм си махал мустака. От 20 години не съм го махал. Точно сега намеря да се обръсна. Погледни ме на какво приличам. На какво приличам? На нищо не приличам. Ти направо ме върна в първи клас, ма. В първи клас ме върна. Ма пред очи. От 20 години не съм се бръснал. От 20 години не съм се бръснал. Без мустак, виждала ли си, ма? Върна